Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Василева! Не само трябва да приемем този закон и да повторим нашето гласуване от предното, но трябва да го направим час по-скоро, защото страната трябва да се развива и законността в страната изпреварващо по отношение на реалностите. А реалностите са такива, че външни икономически сили в момента намират механизми, които да подлагат пречки прът в развитието на страната. Националният интерес е по-важен от всичко, стратегическото развитие, националните приоритети са по-важни от всичко. Затова и Движението за права и свободи ще подкрепи закона така, както беше приет предния път. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Батин.